Здравей, България! 12 души арестувани от автомобилната инспекция. Двама шефове на автошколи. Знаете от новините. Задържани и суми в домовете на арестуваните 115 000. А шефа на автомобилната администрация, Красимир Калайджиев, е в студиото, изпълнителният директор. Добро утро и добре дошли. Добро утро. 12 човека, част от тях са с конкретно вече повдигнати обвинения. Това са изпитващи, хората, които стоят докато си взимаш книжката и ти казват зави, тръгни, спри. Това ли са на такова ниво? Да, това са. 12 такива служители? Да, 12 такива. Те колко са общо за София? Еми за София са 16 човека, от които 12 са в специализираните служби. 12 от 14 сериозен, бих казал, процент. Да, сериозен почти процент. Всички. Почти всички. Вижте, аз, ако ми позволите, искам да кажа, че в продължение на една година, година и малко, ние работим много усилено съвместно с специализираните служби и търсим решението на тези въпроси. Сигнал от вас ли е дошъл или е дошъл отвън? Това също е важно, вижте, за да се разбере. Сигналите идват и при нас, идват и в специализираните служби, но считам, че... В конкретния случай, че книжки се продават срещу пари, та да се стигне до извода, че 12 човека се задържат от общо работещи 16 изпитващи в звена. Аз това исках да дали поясна. Това исках да поясна. Ние работиме по този въпрос не от днес, от вчера. Първо, дали ли сте сигнал, е въпрос. Има и сигнали от нас подадени. Има. Да. От Тоест, не случайно министърът на транспорта каза, че ясно е еднозначно, че е със съдействието и на Министерството на транспорта. Вие сте дал сигнал. Аз конкретно за себе си не говоря и не мога да кажа кой е давал точно сигналите. Важно е. Да, това е важно, но специализираните служби най-добре знаят и така нататък. И следния въпрос възникна у мен като зрител на новините. За да съществува тази схема с плащане от страна на изпитван, който не може да кара добре и е опасен, но си плаща и получава книжка, за да се случва това, за да работи тази схема, е трябвало да се манипулира, да се нагласи жребия, конкретни изпитващи да се паднат при изпитвани. Въпросът ми е, вие и въобще ръководството на автомобилната инспекция, имахте ли възможност да създадете такъв принцип на този жребий, че да не им се получава нагласяването? Тоест да го пресечете като възможност някой да си нагласи изпитвания и изпитващия. Плащащ и получаващ парите да нямат среща, организирана предварително. Сега, първо по отношение на жребия. Аз твърда, че жребия надали е манипулиран. Ние сме непрекъснато наблюдаваме. Властите така казаха вчера в специализираната прокуратура, че е манипулиран жребия. Аз затова казвам, че на този етап, докато не се докажат нещата, това са специализираните служби, те ще го докажат дали има манипулация на жребия или не. Но аз бих казал, че в София са 16, от тях 12 са под наблюдение на властите. Тоест и да не се падне жребия, сам видите, че тук е направен един колектив, бих казал. Защото при 16 изпитващи, когато има някой в отпуск, когато има някой болен, т.е. има някакъв минимален резерв, който се заделя за да не се проваля изпитните дати. Съответно, те горе-долу хората стават 12. Сам видите, че не е въпрос на манипулация на жребия, може би. Обаче, все пак, как се прави жребия? Разкажете, какво представлява? Жребия е един продукт, който е софтуерен, не е елементарен и който непрекъснато се наблюдава и се анализира. Това като случайното разпределение на делата. Еми, сега вижте, все пак специализираните служби, да. Ние сме предоставили всички модели и така нататък. Те ще установят дали... дето постоянно се проверя. Тоест на жребий не можем да... Поне това е моето убеждение за сега на този етап. Има лице, което какво натиска Enter и... Да. Вкарани са хората, които за деня и се вижда. Тъй като жребия прави разпределение както на практиката, така също и на теорията. От колко време, вие казвате колектив, обаче тези хора някой ги е назначил? И да. Това е началника им. От дългогодишни служители ли са това? Познавате ли ги? Еми, някои от тях ги познавам, които така са по-отдавна, но те всичките са отдавна. Опитвам се да си представя колко шофьори, които не е трябвало да получават книжка, са си я купили.
И искам, опитвам се да си представя как, като пресичам, колко по-често да се оглеждам наистина, защото разбирам, че ето такава на пръв поглед дребна корупция, защото твърдят, че и малки суми имало, и по 100 лева дори. Mm-hmm. Да, и ражда убийци на пътя такава корупция. Да, може и така да се тълкуват нещата, защото някои, които съвсем по нормалния път получават книжки, както обикновено прието да се казва, те също могат да бъдат потенциални убийци, тъй като виждаме, че движението по пътищата да, за тях ще, е твърде... Но за уния, в които пък не са получили... Нека ни да сме направили като изискване, като общество всичко, което се очаква от нас, т.е. да даваме книжка не срещу заплащане, а срещу умения, пък после вече поведението на пътя е субективния елемент. В смисъл, не може да имаме теза така и така и изряден с получил книжка, може да убие човек на пътя. Така е? Така е, така е. Но по тази логика дайте да няма изпити. Разбира се. Въпросът е, годишно колко книжки, това звено от 16 души, изпитва, колко книжки дава? Вижте, ако приеме, че 12 комисии има в деня, една комисия между до 10 човек максимум, приемете, че от 120 кандидати минават на ден. Съвсем условно. Можем да подозираме от тези 120. Сега от тези 120 какъв е процента, колко от тях са платили и така нататък, ми е много трудно да предвидя. Дали е 0,5%, дали е 1%, дали са 10, 20, 30 и така нататък. Много ме смути, че става въпрос, че звеното е от 16 души, а 12 са задържани. Опитам се да си представя картината в цялата страна тогава каква е в проценти на продавани книжки. И вижте, ние общо разполагаме с около стотина. Казвам стотина, защото те си, нали, има движение, болни и така нататък. Имаме общо около стотина такива те наречени председатели на изпитни комисии, които пряко участват в изпитите, които говорим за практическите изпити. Тъй като теорията... Аз мисля, че вече достатъчно се популяризира те наречените бели стаи. Ние имаме изградени над 150, близо към 160 терминала. И мисля, че там нещата вече седат по съвсем друг начин. Вчера чух намек. Мисля, че Босия в свое изказване го направи. Как така изведнъж сега ги задържаха? Какво ли е ставало преди? Възможно ли е паричният поток да е спрял да отива на по-високи нива и протекцията да е приключила. Та сега да сме свидетели на тези арести, защото сумите са започнали да се задържат на ниските нива. Вижте, аз на този въпрос не мога да ви отговоря, съжалявам, но нито имам такава информация, нито мога да правя някакви разследвания, за да стигна до такива изводи. Казвате, от години работят тези хора там? Да. По принцип, това са хора, които са работили твърде много години в тази сфера. Знаете, че от близо някъде от към 2000-та година изпитите са в Министерство на транспорта, при това бяха в Министерство на вътрешните работи, тъй че една част от хората още от тогава датират. Може би имат какво да разказват. Вероятно. Имаше намеки за оставки. Това как го възприехте? Към вас, към някой друг от страна на транспортния министър? Или смятате, че след като вие сте един от хората, които тайно са подали сигнал за корупция в структурата, това би трябвало да бъде уважено и изтъкнато на преден план? Сега вижте, аз първото нещо не съм казал, че съм подал аз тайно сигнал. Аз казах, че Министерство на транспорта и в това число и автомобилна администрация сме съдействали за разкритие на тези схеми. Що се касае до оставката, аз винаги мога да си подам оставката. Искана ли е? На мен никой не ми е поискал оставка все още. Това изказване вчера не го приемате като призив вие да си подадете оставката, а нещо друго е имало предвид Московски. Аз това, което чух от министър Московски, беше, че след като приключат окончателно действията на специализираните органи, тези, които са виновни, ще понесат наказанието си. Благодаря ви. Големия въпрос е, ще назначавате ли вече други служители? Тези отстранени ли са вече от работа? Не. Ние за да ги отстраним от работа, ние трябва да имаме доказателства, защото иначе в противен случай, ако сега ги освободим от работа, те ще, както се казва, ако не се докажат, те ще се върнат на бял кон. И тогава какво правим? Ако те действително са виновни. Да. Ние други служители в момента не назначаваме, тъй като имаме ограничения в щатните бройки.
В момента ние сме вчера и днеска няма да се проверят изпитите. Всичките автоматично са преместени за събота и неделя, като създаваме организация да се проведат изпитите. Корумпирана ли е ДАИ? Не бих казал нито да, нито не. Просто трябва да има за всяко едно нещо доказателство. Иначе в противен случай... Тоест, когато има доказателство, е корумпирана. Когато точно такива няма, ние не, точно да. В такава схема работим. Там, където имаме подозрение, съответно сигнализираме службите. Благодаря ви, господин Калайджиев, ръководител на автомобилната... Тя е автомобилна администрация в момента. Изпълнителна агенция, автомобилна администрация. Позната е като Държавна автомобилна инспекция. Популярна е така. Популярна. Благодаря ви. Следим какво ще се случи с тези служители. Както разбрахте от разговора, 12 са задържаните в звеното, изпитващи, общо работят 16 човека. Да, това се нарича, как казахте, това се нарича здрав колектив. Да, може и така да се каже. Добре, благодаря ви.